Здравейте! С анализа и коментара на новините в Още от деня. Ето какво ще видите днес. Парите на държавата за до година. Разумно ли са разпределени? На кои сектори ще се даде повече и откъде ще се вземе? Коментар на бившия финансов министър Милен Велчев. И още, как преболедувалите COVID-19 могат да спасят по няколко човешки живота? Доктор Павлина Михайлова, председател на Сдружението за лечението с плазма. Добър вечер на Милен Велчев, който вече е в студиото. Добре дошъл в нашето предаване. Как във време на бюджет, господин Велчев, как във време на криза се прави бюджет? Трудно по-трудно ли? От обикновено, но животът е изпълнен с предизвикателства и сме минали в нашата памет вече няколко кризи, които би трябвало да са ни научили на много. Запознахте ли се с параметрите на проектобюджета за 2021 година и струва ли ви се той разумен бюджет за преминаване през кризата, през която преминава целия свят, не само България? Да, доколкото доколкото беше публикуван в публичната сфера, успях да прегледам основните параметри на бюджета и трябва да отбележа, че имам определени критики към него. Те се основават най-вече до отнасят се най-вече до това как се насочват разходите, които са безпрецедентно високи в предложения бюджет за до година по сравнение с предишни години. И то имам предвид не само като абсолютна сума, но и като съотношение към брутния вътрешен продукт. За първ път от много години предлаганите разходи надхвърлят 40% от брутния вътрешен продукт. Ние виждаме това разпределение на, в проекто бюджета, за да е по-ясно и на нашите зрители. Да. Виждаме, че повече от една трета от всички разходи този път се насочват към социалната политика, което само по себе си в период на криза е до някъде обяснимо, но по-сериозните забележки са към това как се формират тези завишени разходи. Защото знаем, че основните източници на това нарастване са увеличението на пенсиите и някои други социални помощи. Това като, например, детските надбавки, увеличение на бюджетните заплати също беше анонсирано. Това те не е социална част мярка, от социалната политика, но има и други и анонсирани днес от социалния министър, да, Деница Сачева, мерки. Добре, по този начин обаче няма ли да се увеличи потреблението, което ние видяхме, че в последните 6 месеца много намаля, с 20% спадна потреблението. Така, когато хората разполагат с повече средства, те и повече ще потребяват. Често чуваме в общественото пространство, че нарастването на заплатите, пенсиите и другите доходи на населението, понеже водят до по-високо потребление, и това е често е факт в повечето случаи. Това ускорява икономиката и води до някакъв мултиплициращ ефект, който сам по себе си увеличава и бюджетните приходи. Аз дълбоко се съмнявам, че това е така. На първо място, в период на криза, когато все още не е ясно, има предвид точно тази конкретна криза, когато все още не е ясно кога ще започнат да работят в пълна сила различните сфери на икономическа дейност, като почнем от ресторанти, заведения и каквото се сетите, сферата на услугите, пък и производството. По-високите разходи обикновено виждаме резултата в банковите сметки на населението, които растат и достигат безпрецедентни нива. Просто искам да кажа, че хората не харчат тези пари, защото те си стоят вкъщи,
пътуват много по-малко, излизат по заведения по-малко и това няма как тези допълнителни доходи да стигнат до икономиката. От друга страна, ако установяваме, че спестяванията на хората са повече, това означава, че те не потребяват толкова, колкото очакваме. Така ли? Не потребяват това, което тези адвокатите, така се каже, на по-високите социални разходи и разходи за заплати, твърдят, че ще доведе до развитие на икономиката. Другият важен момент е, че българската икономика е много отворена. Повечето от това, което ние произвеждаме, ние го изнасяме. А повечето от това, което потребяваме, е резултат от внос. Тоест, дори да се стигне до по-големи разходи на пазара, това в по-голяма степен стимулира икономиките на другите държави, отколкото нашата собствена. А парите за здраве в бюджета за следващата година в проекта бюджета са увеличени. Те са безпрецедентните 5 милиарда лева. Това на фона на пандемията е добре, но реформата в сектора може би няма да се случи и тази година. Реформата в сектора вероятно няма да се случи не заради увеличените разходи, а заради предстоящите избори. След като няколко години ни обещаваха реформи, виждаме, че резултатите не са впечатляващи, меко казано. Увеличените разходи, разбира се, са естествен резултат от необходимостта да се отговори на кризата. И аз се надявам, че ще бъдат намерени инструменти и те да са времени, част от това увеличение да е временно и да бъде компенсирано. То е обяснимо и не бива да бъде критикувано от гледна точка на това, че кризата е в разгара си, имам предвид COVID-кризата. Какви са вашите очаквания от приходите от ДДС? При положение, че тази година някои сектори получиха облекчение с намаляване на ДДС, именно за да излязат от тази икономическа криза, предизвикана от здравната криза. И трябва ли ДДС според вас да се диференцира за различните сектори? Категорично не. Това беше една от голямите грешки в данъчната политика на това правителство. И макар, че така много силно се наблягаше на факта, че това е една временна мярка за периода на кризата, мисля, че има срок до края на следващата година, е под въпрос доколко следващото правителство ще има силите, политическите сили, да устои на исканията за удължаване на тази мярка. И доколко ще имат силите да устоят на исканията на други сфери да бъдат третирани по същия начин, защото много други отрасли имат не по-малко основания да претендират за такива данъчни облекчения. Аз искам тук да кажа, че основната ми забележка към бюджета, който виждам, е, че макар, че има голяма част от разходите, извънредните разходи, насочени към преодоляване на кризата, поне така се твърди, реално по-големите разходи, като увеличението на пенсиите, например, или детските надбавки, разпростирането им върху всички семейства с деца, казва се, че те са временна антикризисна мярка, но за тях важи същото, каквото и за намаленото ДДС. Дали следващото правителство, което и да е то, ще има политическите сили да каже стоп, прекратяваме тази мярка и от 2022 година детски надбавки ще получават само тези, които... Тези крачки назад са много болезнени за всяко едно управление. Друг въпрос е, че тези огромни разходи, които се правят и за пенсии, и за детски надбавки, не могат да бъдат насочени по необходимия начин. Например, за какво ми е на мен да ми плащат от до година 40 лева за 16 годишния ми син? И в моето положение не са един и двамата, много хора са, които няма да оценят
този жест. Тоест, въвеждане на подоходен критерий и да остане подоходния критерий. Безсмислени разходи, които могат да бъдат насочени в много по-правилна посока за по-ефективна борба с кризата. Казахте за данъчната политика. Съвсем наскоро шефа на МВФ Кристалина Георгиева ни посъветва да помислим за прогресивно данъчно облагане. Плоският данък беше въведен през 2008 година по време на Тройната коалиция, когато и вие НДСВ участваше в управлението на страната. Тогава аргументът беше, че България ще стане по-привлекателна, че така ще бъдем по-предвидими, данъчната политика ще бъде много ясна. Ма така и стана. Така и стана. Да. Вие нали си спомняте, беше преди малко повече от 10 години, когато България чупеше всички рекорди по размер на чуждестранни инвестиции спрямо брутния вътрешен продукт. И точно тогава госпожа Георгиева беше мисля, че заместник шеф на Световната банка, което даде на българския финансов министър тогава Симеон Дянков награда за най-добра данъчна политика. Добре, сега тя ни съветва нещо друго. Не беше заслужена от него лично, защото беше резултат от въвеждането на ниски и данъци, в частност плосък данък върху така доходите. Или иначе това беше една устойчива политика вече почти 12 години. Което дава резултат, искам да подчертая. Даде резултат, защото когато рязко се намалиха преките данъци, говори за данък върху печалбата на фирмите, приходите в следващата година от този данък нараснаха, вместо да намалеят заради намалените ставки, те всъщност нараснаха и като процент от брутния вътрешен продукт. Нещо, което силно изненада дори опитните представители на Международния валутен фонд. Добре, сега време ли е да бъде променена тази данъчна политика? Да бъде въведено прогресивно подоходно облагане? Смятате ли? Аз смятам, че резултатът ще обратния на този, който наблюдавахме преди 15-ти на години, когато въвеждахме плоския данък. Тогава приходите на данъци се увеличиха. Сега, ако въведем прогресивно облагане, мисля, че ефектът ще е обратен. Те ще намалеят. И ние ще се утешаваме по някакъв начин за някаква мнима социална справедливост, защото богатите, видите ли, ще плащат много повече. Но в крайна сметка резултата за бюджета ще бъде плачевен. Добре, а ако само минималните доходи станат необлагаеми, това би ли изиграло роля на антикризисна мярка по подобен начин, както, например, някои бизнеси получиха намалено ДДС? Дори и временно. Това е по-добра мярка, отколкото да се въвежда изцяло прогресивно облагане. Тя ще струва много пари. За това настоят, между другото, синдикатите. Да. Те настоят за много други неща, които не са разумни. Това е едно от по-малко неразумните неща, за които те настояват. Ще струва много пари на бюджета, но бих бил критичен към нея в друг аспект, че отново подобно на детските надбавки за всички, тя ще облагодетелства всички в населението. И тези, които имат нужда. Хората и с ниски доходи винаги имат нужда. И тези, които са с високи доходи и ще получат още 10 лева на месец от или колкото там получат. Нали знаете, че 10 лева да. За хора с най-ниската за заплата. Аз говоря за тези, които са с високи заплати и няма да им пука за 10 лева. Защо? И те трябва да получават по този начин намаление на данците. Вместо хората, които реално имат нужда да получат под формата на субсидии всъщност, за справяне на криза. Така правителството обяснява и тази засилена социална политика и засилени социални разходи в бюджет за 2021 година. Страната ни обаче разчита и на нещо друго, на европейските средства и на спасителния план. Как трябва да се използва този европейски ресурс, според вас? Мисля, че трябва да се използва най-вече почтено и без да създава подозрения за схеми, които да носят риска от спирането на този ресурс преди всичко. В голяма степен програмите на Европейския съюз ясно предписват как трябва да се използва този ресурс. Къде за кохезионна политика, къде за субсидии, за фермерите
или за други видове програми за постигане на по-висока конкурентоспособност. Моето предпочитание е именно към тези разходи, които водят до нова по-качествена инфраструктура и водят до засилена конкурентност на българските производители. Прогнозата на Световната банка и не само на нея, на така световни финансови институции, беше за 7-8% спад за България. Министерството на финансите оповестява 3% спад. Това по-малко число трябва ли да ни дава оптимизъм, че кризата ще ни засегне и ни засяга по-малко? Тя ни засяга по-малко благодарение на мерките, които бяха предприети от правителството. Имам предвид и мерката 60 на 40, която все пак дава някакви резултати, макар и обрасъл с административни бариери пред реалното усвояване на тези субсидии. Но същевременно дългото и прилагане създава определени наслагвания в икономиката, които после по-трудно се преодоляват след края на кризата. С други думи, искам да кажа, че когато действията на правителството притъпяват кризата, и може би това е правилна политика, след това същите тези действия ще доведат до по-бавно излизане от кризата и по-бавен растеж през следващата година, когато тя свърши. Ами добре, времето много напредна и много ви благодаря за този интересен анализ върху проектобюджета за следващата година. Ние ще продължаваме да говорим за това, защото приемането тепърва предстои. Благодаря ви още веднъж. Милен Велчев, нашето студио. Ето какво остава да видите. Как преболедувалите COVID-19 могат да спасят по няколко човешки живота? Доктор Павлина Михайлова, председател на Сдружението за лечението с плазма. Тук вече е доктор Павлина Михайлова. Здравейте и добре дошла в нашото студио. Казвате, че всеки преболедувал COVID носи в кръвта си лекарство. Така ли е? Да, всеки преболедувал има антитела. Вирус неутрализиращи антитела. И ние разчитаме тези хора да чуят тази информация, които са преболедували, и да ни позвонят на нас, на сдружението, което носиме лечение на COVID с реконвалесцентна плазма, или на Националния кръвен център, и да отидат да дарят плазма. Вече започнахме информационна кампания, национална, с този призив. Въпросът е, че плазма такава може да се дари само в Националния кръвен център на този етап, освен ВМА, която обслужва своя контингент. Какво е толкова ценно на тази кръвна плазма? Какво е това лекарство и как то повлиява на болните от COVID-19? То съдържа антитела. Това е известно още от 1891 година. Този метод е вече на 130 години. Той се ползва от човечеството. Просто в последните 20-30 години е малко така заглъхнал, защото са се появили лекарства, ваксини и така нататък. COVID-19 е нова болест и първото, което може да е дошло на ум на китайските колеги, е това да ползват плазма. И наистина 27 март беше публикувано първото клинично проучване, което от Китай, което съобщава, че на 5 критично болни прилята плазма, четиримата са оцелели, оживели, са се заминали за вкъщи. Аз изпомням в времето на началото на пандемията, когато генерал Мутафчийски ни информираше за лечението на първите болни, настанени в ВМА с такава кръвна плазма. Всеки ден следяхме тяхното състояние и то се подобряваше. Какви са резултатите сега? Колко хора получиха подобна плазма? Колко хора бяха излекувани? И как се чувстват в момента? Значи ВМА започнаха наистина първи да прилагат плазма. Преди две седмици имаше национален конгрес на инфекционистите и там началника на инфекциозна клиника в ВМА съобщи, че те имат 23 успешно приляти пациенти. Там приливат плазма, когато пациентът е в средно тежко до тежко състояние, което е много добър метод.
което е много добро, много добре, защото точно в този стадий, преди самото влошаване, преди интубацията, трябва да се прелива плавно. Тогава тя е ефективна. Плавното е ефективно, защото съдържа антитела. Тя, като е влежа в болния, антителата отиват в кръвта, улавят вируса и го елиминират. Какво количество кръвна плазма трябва да бъде прелято? Има ли пределно количество, което може да получи един пациент? Обикновено едно сакче се прелива. Значи едно сакче има 200 мл. Ако пациента се почувства по-добре, може да не се наложи и второ. Но за това нещо си има определени индикации, контраиндикации, които ние споделяме с лекуващите лекари. Нашето сдружение съучредители са доктор Чавдар Ботев, който е онкохематолог с 30 годишна практика. Хематолозите са тези, които работят с плазма. И също така доктор Семичиев, той е пулмолог, има още двама много млади колеги. Това, което се получи като потвърждение, значи в щатите ФДА го предложиха плазмата да влезе в стандартната схема за лечение на COVID. Тоест в щатите вече плазмата може да получи всеки, който се нуждае от нея. Вие ме попитахте колко души са прелети в България, нали, в кавички. Аз нямам такава информация, но мисля, че поне 50-100. Каква е причината да не са повече, защото и болните в интензивни отделения на настанените са толкова, и над 1000 човека вече са в болниците, които се лекуват от COVID-19. Малко са хората, които даряват кръв ли? Какво се случва? Причините са няколко. Те са твърде сериозни, но за нас е важно, че Националният кръвен център започна, откри COVID плазма отделение с съвсем ново оборудване и там може всеки, който иска да дари плазма, да отиде. Ние призоваваме хората да звънят на нас или на центъра директно, обясняваме денонощно какви са критериите, примерно под 55 години, над 50 кг, да нямаш придружаващи заболявания и така нататък. Е, добре, преболедувалите са, не знае колко е бройката днес. Над 30 хиляди. Но те са над 30 хиляди. Mm-hmm. Колко от тези 30 хиляди, по така приблизителни данни, отговарят на тези критерии, които вие споделяте много, сега? Много хора отговарят. Значи, при нас идват и се обаждат хора, които са от леко до средно тежко преболедували. Мъже, жени. Значи, най-ценният донор, това е мъж, средно тежко преболедувал, защото той ще има повече антитела. Колкото по-тежко се боледува, толкова повече антитела имаш. До 55 години, без придружаващи заболяване. И да е над 50 кг, мъжете обикновено да, са над. И да е кръвна група А+, защото, както стана ясно на всички, това е най-уязвимата кръвна група. Само да ви дам пример. Не след обед, на мен ми звъняха от болница в Габрово, от болница в Бургас и от болница в близък на болен в Пловдив, да питат как да намерим А-група. А-група в момента няма в Националния кръвен център. Няма и други кръвни групи. И по този начин хората се чудят какво да правят. Лекарите вече искат да лекуват с плазма. Но няма донори. Това е проблема. Не, че няма донори. Донори има. В момента двама души ми се обадиха. Едната е жена, представете си. Казва дали имам антитела, защото много леко преболедувах. Аз казвам, добре, дали мога да даря, защото съм кърмачка, имам бебе на 5 месеца, и дали мога да даря, защото имам висок диоптър. Този човек си е дигнал телефона да звъни да дарява плазма. Едно момче от студентски град ми се обади с положителна група, преди един час, каза, искам да даря къде да отида. Националният кръвен център не работи. Той затваря в 3 часа. Затваря в 3 часа. Събота и неделя никой не работи. В понеделник аз внесох писмо до министър Ангелов и с питане, с молба за съдействие. Ние не искаме пари от министерството. Ние донори ще намерим.
Ако знаете какви хора има в групата, в която създадохме във Фейсбук. Как невероятни се нарича вашата група във Фейсбук, за да същото име. Лечение на COVID-19 с реконвалесцентна плазма. Имаме и страница. Има невероятни хора. Там те си мерят, знаете ли какво? Те си мерят антителата. Просто обсъждат кой колко антитела има, кой кога може да дари, броят дните до изтичане на тези 40 дни, да речем, от положителния PCR. В момента сега има такова изискването на Националния кръвен център. И обменят непрекъснато информация. Колко са тези хора, които в момента са активни, даряват? Колко са? 1000? Не. 500? Значи, 100? Тази бройка има Националния кръвен център, защото, както установихме, цялата страна снабдява той, освен ВМА. Тоест, ако от Пловдив искаш да дариш кръвна плазма за лечение на COVID, да, трябва да дойдеш в София да го направиш. Да, ние сме го написали, можем да поемем пътните, имаме дарение, имаме фондонабирателна сметка, имаме перо пътни разходи за донори, написали сме го хората, дойде от Варна, дойде от Велико Търново една медицинска сестра, те даряват. Тоест на вас ви трябва само кръвния център да има по-удължено работно време не, и да работи искаме, събота и неделя да работи. Да. Ако те не могат, защото очевидно хората не могат да се справят там, те имат задължения, които са се изпълнявали преди пандемията и задължения, които сега изпълняват, нали, допълнителни в новото COVID-отделение, COVID-плазма-отделение. Нека да отворят такова отделение или такава възможност в окръжна болница, що да не направят там. Възможно е да и на други места, в окръжна болница, в военно-медицинска академия, може военно-медицинска, би, да могат да може, се да, дарява кръвна неделя, плазма. Да, просто ние искаме от министъра това нещо. Да осигури на нашите донори място, където те да даряват. А да не се брои плазмата на пръсти и не иска да няма плазма за никого. Ами това означава, че ще има и корупционни практики. Няма ли да се създадат такива корупционни практики? Само да кажа, че един дарител, от него обикновено се взема 2 до 3 дози плазма. Една доза плазма може да спаси човек. Тоест това е един много благодатен метод. И затова хората са възторжени. Те казват, искам да даря, мога да спася 3 човека. Ма защо ми давате тия пари? Там се полагат и малко пари. Не ги искам, аз се радвам да спася. Дайте ми тази възможност. Има ли странични ефекти лечението с кръвна плазма? И 100% ли е гаранцията, която давате, ако няма странични ефекти? Значи ние не даваме никакви гаранции. Всяко лечение си има странични ефекти, всяко лечение си има контраиндикации, индикации и така нататък. Голямото ключово проучване е на Mayo Clinic в Щатите. Той излезе края на август и в него се казва, че 35 000 преляти, тежко болни в Щатите, са преливани, нали, именно осъществено преливане с плазма. И там е установено до третия ден от влошаването на състоянието, ако се прелее плазмата, смъртност и плазма с много антитела, смъртността намалява с 50%. За това е изключително важно да можете да организирате процеса така, че абсолютно да може да се прелива плазма. Да. Доктор Михайлова, колко пъти на месец, например, един подходящ донор на плазма с антитела може да даде? Всяка седмица. Дори през 2-3 дена може да дари 4-5. Ние вече имаме хора, които са дарили 2 пъти, без никой да ги моли. Разбирате ли? Те като видят, че има търсене на някаква група в кръвна група, в нашата фейсбук група, те отиват и даряват. Аз направихме клуб на дарителите, което се нарича Level 99. Ниво 99. Първото ниво е социална дистанция, петото ниво е да носиш маска, 99-то ниво е да станеш донор на реконвалесцентна плазма. Това е изключително благородно. Абсолютно. И благодарим на всички чрез нашия ефир, които са го направили и които планират да го направят в скоро време. Благодаря ви, доктор Михайлова. Дано нашия разговор е провокирал повече хора да ви се обадят, да ви потърсят, за да могат наистина да станат дарители в Националния кръвен център. Казваме. Само да кажа, че днеска получихме първото дарение от лекар българин, в доктор Зиновия в Германия, който казва, ма вие какво правите? Вие правите чудеса. Ето ви 5000 евро.
Така че каня всички да се възползват. Станете дарители, независимо дали с плазма или с парично дарение. Благодаря. Благодаря ви и аз, доктор Павлина Михайлова. Така се разделяме. Останете с БНТ Играта, последният печели с Орлин Горанов. Довиждане от нашия екип. We'll be right back.